Давай, долу. Давай. Документ. Абе, то дали навидя изобщо, бе? Видя не. О, той светна. Има кола. Абе, пичове, аз не си заключих колата. Полиция, бате. Полиция. Полицай. Бягай, батко. Бате, в такъв филм може да се набием само ние и въвличаме хора покрай нас. Моля? Давай, долу. Докато Ачо се учи как да хайджаква канали, искам да ви кажа нещо. Ако искате да видите в същото видео от ъгъла на Ачо, снимано с неговата камера, можете да го направите в неговия канал точно сега. Отидете и се абонирайте за On Pause. Приятно гледане! Има места, които просто са изоставени, но има и места, които изглеждат като изтрити от времето. Това е бивш хибриден център по птицевъдство. Някога стратегически обект, днес призрачен град. Тук не говорим за една ферма, говорим за цял комплекс. Халета с индустриални размери, административни сгради, къщи. Представете си, работници, специалисти, живот денонощно, хиляди пилета, селекция, производство, държавна машина в пълен ход, място, което е захранвало ферми из цялата страна. И после всичко спира. Вятърът влиза през чупените прозорци, вратите висят на панти, коридорите са празни, но усещането е, че някой все още те наблюдава. Странното, мястото все още се охранява. Никой не говори за него. Няма табели, няма обяснение. Само бетон, ръжда и тишина. Изглежда като декор от постапокалиптичен филм, но това не е филм. Това е реалност. О, де. Това верна хайлайт. Как сте колко филм? Задържаш бутона, бе, брат. Той имаш басейн? Stranger Things. Искаш ли да сме говорим как начин преди Да. преди да се стъмни, защото то няма... Ай, дай. Стая 17. Празна. Счетоводство, брат. Като всяко едно счетоводство. Хо-хо-хо. Е, това ще е яко за снимка. Тук композишъна е яка. О, фак. О, фак. Май да. Добре, имаш на полиция. Аз съм дошъл за Урбекса, брат. Че това се още. Нищо. Той точно е празен. Може да.
всяка една стая вляво е счетоводство. Кое е? Някакви странни въркучина. Топла вода, вентилация, студена вода, пара, въздух. What the fuck is this? Не знам нещо. Нашите фенове ще кажат. Дезинфекция за вярно. Фенове, вярвам, че вие ще знаете за какво е тази машина, защото вие знаете за какво? За миене на яйца. Аз чух за деца, но се замислих, че аз съм машина за деца. Даже има Какво има? сейф. Аз се чувствам сейф. Аз, опа. Не се чувствам сейф. Това се получи. Бата, не се чувствам сейф. О, шит, това как изпука под мен, брат. О, тук. Това е било лаборатория, бе, човек. Бате, какво са правили? Бате, това е от Stranger Things, това е на доктор Бренър стаята, братле. О, тук е така път. Елеван се я създали, е тук, брат. Е тук. Помниш ли същите лаборатории имаше в завода за стъкло и в Радунци? Да. Може да го казвам. Да. Радунци нон-стопа. Това съм да си представили с няколко години, тук представиш ли вече цялото се поръчва? Това между другото 2020 сигурно е било още по-топ. И там има лев по стената. Виж как свети. Това не знам дали се личи на камерата, но ако си личи, ще е брутално. Не го барай, брат. Не го барай. Не го барай. Да. Какво е? Нямам чувство, че нещо ми фана фенера. Буквално се едно се ударих фенера е такава вратата и нещо по такова. Изкриви. Бях ето тук. Викай фънбъстърс тук. Пичове, аз не си заключих колата. Да. Викай Стевчо, май ще трябва да дойме тук. Викай фънбъстърс. Това между другото ми го казваш за първи път. Такова нещо усетих в това. На японката се едно някой ме пипна за рамото. Случвало ми се няколко пъти такова. Ама едното го си го мисля, че като е някаква спазна се едно. Докато в момента наистина се едно нещо ми бутна фенера и аз гледам какво има тук, това нищо. Ачо ме филмира. Точно в лаборатория. Умрял пиле. Какво? Умрял пиле. Добре, не желая да го виждам. Аз умрели животни в изостаните сгради, мразя да виждам. Така, окей. Чакай. Съмъп на най-горния етаж. Паранормална активност усети Ачо на дясната си ръка. Това ми фенер. Да. Нещо ми фана. Нещо му хвана фенер. Виж как се вижда бензиностанцията от тук. Да, има Айде, виж какво пише на стъклото стикера, видя ли го? Да, освен бензиностанцията се вижда отзад и някаква голяма сграда. Кой го е служил това тук, брат? Какво е това? Нямам време. YouTube канал си. YouTube канал? Pornhub канал. Ау! Аз ти казах, че тук се правят деца, че това е машина за деца, братле. Етаж 2. Бас, това е тегъл. Кенеф се тая. Ачо! Ачо! Виж какво има на земята, бе, брат. Шапка. Това че ли? What the fuck? Това дали беше вятър? Не знам. Майка му те. Но вижте си кой сте много човек. Виждам. Стените са мокри. О, фак. Фак. Бате, китарата ли са щупили, бе?
Си майката. Институт по птицевъдство, няма да казвам къде. Ага. Това е място, значи. О, Ачо. Пат е съседната стая. Тук е интересно да включи. Шит. Това е лаборатория, това е. Не точно. Било е лаборатория. Копане. О, сестра се. Добре, тук може да се мине от другата страна. Има толкова говоря, това е също. Бати, знам къде е вратата на директорския кабинет. Шит. Какво мръдна преди да отвориш? Тук мога да видим. Тук са палили огън, ти баваш ли сме? В 2006 година. А не, 2006 някой си го едитвал. Дописвал си. Кълнер. Пате. Им чуш, че има някой тук. Не се е бавил. Yes. Тихо, тихо, тихо. Ачо, тихо. Тихо. Не чупи. Това е съседната стара, но е празна. Ачо, дай тук. Това е ключ. Това видя ли го? Да. Затова ти казвам, заеби от нас заключената врата. Видим кой има тук. Ето ключа, това е. Ключа. Аз снимам. С хубавата камера. Ще ли с ключа? Да. Тя е отворена, бе, тя е отворена. Мате, някой е спал тук. What? Затова е. Oh shit. О, шит. Fuck. Дева. И пак такъв къстъм календар. Ето е. На ръка писано върху плакат. Пак. Fuck. Fuck. I don't like this. Още е такъв сейф. Ето тук влиза отгледа. Това набива от тъжко. Защо е мокра цялата земя? Тук пак е бил част от въздуха. Как се бъде? Тук е ломик. Няма ломи, обаче, за съжаление, не мога да тествам. Да, търсиме мастер стаята, докато има снима. Тя си на добър начин. Да. Коуч кастинг леген. Това са били повечето стаи. Това е много съседно крило, бе. Виж. Това е басейн. Не знам. Нямаше басейн. Нямам идея. Не се лъжа. И последната лаборатория. Кота печка, бе, брат. Нищо не ще.
Много сме стът. Бах ти крипи коридора, братло. Бата, какви бесни бироли ще стават тук. Така, скъпи фенове, спирам стереото за 500 батерия, защото сме на 27% и пускам след малко. Ебал съм ти батерията, почвам стерео. Може да не само смърт. Добре. Колко е такова на тази. Ай. Вестници. 2013. Това шестата масата се прави бавно, че тежи. Тук някой е къркал ябълска гроздова. Обама срещна Путин, но пак не се разбрах. Брат. Ачо. Намерих хайлайт рума. Да. Чакай само да... Що е? Или пък не е хай... Що е разбито това? Има някакви артефакти вътре. Вижте, че... Какво ще става лютница? Не знам, брат. Оглеждай се. Пълса. А тук има телефони, бе, човек. Части. Слушалки. Плафони. Охо, не го знам. Има някаква напитка. Искаш ли проша? Не, мерси. Оф камера. Зад камера ще пробвам, брат. Климатик. Това на венталите му жапа. Ето защо е затворена. Някой е сложил такова. Някой, да. Тръба. Пичка. Бата, защо като има такива пуснати штори, това ме крипва винаги. What the fuck? What the fuck, брат? Ачо, ела. Къде си? Тук. Погледни на стената, моля те. Погледна. Календар? Реклама на какво е това? Ерекция. И виж горе какво има. Розичка. Кабел. What the fuck, брат? What the fuck? What the fuck? What the fuck, брат? Това видео не е спонсорирано от ерекция.com. Тук е живял някой. А защо винаги говориш в минало време? Защото се надявам да е в минало време. Яки има календар от 98, плакати, каска, легла, бюро. Къде е хайлайт рума? Честа е твоя.
Моля, че стане. Да. Това е хавай. Май да. Или пък не. О, паркета се е надул много, да знаеш. Добре. Казах ти. Да не се стреса ли? Да. Така. Давай, брадър. Чай, сложих чук, не искам да сложиш тъчилата глава. Добре. О, фак. Вер, ранец. Чакай, чакай. Бати, помня какво има тук. Бидона с ракета. Това е гледката. Аз ти казах, че сме руфари, бе, брат. Обаче то пот въобще не го чувствам сейф. О, а те колко е яко, ти вътре си, бе. Аз гледам някаква етажа. Какво ми го чекам? Damn. Баси. Апдейт за стереото. Копаем се. Отиваме, има още две сгради, които трябва да проверим. В тия сгради има шанс да има една голяма карта, която сме гледали на един от тиктоците, които видяхме за това място. И евентуално басейн, но басейна съм сигурен, че е тази локация. Така че мога да няма басейн. Окей. Да са хочу хора да има става. Заредихме батерията на 97%. Айде! Са, я изгаси! Просто излеземе с тялото. Коя сграда почваме? Към тази тук ли ще? Да. От другата страна на тази ограда. Тук ли е? Може би тази сграда въобще не е в този обект. Аз мисля, че е тук. Нямаше да му е във видеото иначе. А преди тази сграда бил ли? Да, в тази сграда е бил, защото има видео точно от тавана, от покрива. Тази там. В тази там не знам. Трябва да го гледаме пак, искаш ли? Тази ето там. Тази там, в началото. Е, коя? Това с... Дето е на входа. Дето я видяхме. Ага. Но тая тук каква е? Тая дали е в обект? Защото тая мога да не е в обект. Нямам идея. Дай да сме на подкрив, ако искаш. Ето я. Стой, стой. Купара. Мога да е някаква охраната. Патрука е това, патрука е това, патрука е това. Стой, не издавай никой.
някаква светлина. Да. Не изставай светлина. Трябва да си тръгнем. Ама чакай сега. Дай докато се разправят с това. Ние натам. Давай. Бати тъпото. Значи добре, че не ходихме да светим по нас град, защото нямаше да видим въобще, че... Въобще нямаше. Ние изключихме. Между другото много тъпо от наша страна. Аматьорско бих казал. Че изключихме факта, че патрулката може да се върне. Аз ще си влогна. Бързо включване. Върнахме се да направим с Ачо дрона, за който бяхме обещали в първа част. Само И че намерихме този път... стаята. Намерихме стаята с картата. Да, намерихме стаята с картата, само че този път си взехме с нас подкрепление. Паранормално подкрепление. Да видим този паранормален играч. Да, Тази в тази сграда. Ама друго се е нажил. Идват на инспекция. Казали, че идват на инспекция. Да. Бе, се уреди, ама ще сменя уреди. Се разхожда. Няма хора. Само да не е ап. Що спря? Да бе, то Вижте спря. бе този как спря. И ние спряхме с него. Май не видяха. Вофи. Трябваше да минем от тук, бе, що минахме отпред. Ще минем зад града, направо. Абе, то дали не видя изобщо, бе? Видя не. Давай. О, той светна. Има кола. А той входа от тук по принцип. Пичове, аз не си заключих колата. Да. Тук сега някакво гадно ли ще влизаме от някъде през прозорца или? Не, смисъл. Или входа ще Трябва да отвори? отворим. Или- Ама това някой го пази сега, така? Полиция, бате. Полиция. Полицай. Бягай, батко. Ще ни видят, бе. Дай насам. Чайте, че аз най-отзад останах. Аз донгото не съм си заключил вер. Те могат да са били изпрели тук, това могат да са били куки. То е много гадно, защото е баш до пътя. Бате, видях зелената жилетка униформата. Какво правим? Няма никой. Няма никой тук. Чай се, ти видя полицай там, така? Отиваше по главния път там, къде дойдохме. Ама той да не тръгне към колата сега надолу. Не, това е на YouTube-та. Може да се върти от тук. Какво? Е, тук през оградата отдолу да излезем. Пак ако сме извън имота, нещо много кажат. Е, тук трябва да излезем. Не, сега сме в имота, реално. Така. Аз викам да излезем тук. Е, тук отдолу по това може да се мине. Моля, Дани, помниш как активирахме една аларма миналата година с Даша в Костелец? Той позвали се получи. Спред си звука. Защото баща ми сам извън. Какво правим? То сега като се станеше по-лесно, защото фенерите стават, че Ние ще ги виждаме. Ние ще ги виждаме и може да натъмнем. Ние ще можем да виждаме. Няма ли чакам да се тъмни. Ние много силно говорихме, излезнахме баш на главния път и ни видя човек. Трябваше да минем тук по това, дето сами минахме отзад. Не беше обаче, Ние сме от Big Brother, ако питате. ние сме от Big Brother. И какво правим? Така, напихме се. Тебе ще познаят. Ти вече си известен лице. Ама известно лице, колко да съм известен. Ама да. Е така, началото на януари ме спира на полиция, но той да види колата по-скоро, му беше интересно и ми казва, ти не беше ли в Big Brother? Викам, бях. А в затвора бил ли си? В затвора не, за моя радост. Много смешно. Много спешилни пак. Тига. Оп. Ачо.
Ето го. Той се разходи отпред, ето му жилетката. С Ние сме, да. Тихо, гледайте си в крака. Аз не го видях. Аз го видях. Ние го видяхме с Дани. Снима ли го? Да. Защото се лъжа, че няма никой. Ама защото не знам дали се е видял. Тихо са. Ето тук, внимайте. Мати с тия бедни обувки сме толкова видими. Да. Яре се кашираме тук да изчакаме с тъмно. Колко време ще седим тук? Тук могат да ни видят. Аре, ето. Ма Стефо не си е заключил колата, бе, човек. Какво да правя? А ти? Не можахме да видим пак картата дела. Мисля, Ще че се връщаме ли още не ни е писано. 3 пъти не можем да влезем тук. Не можем да След един влезем да път видим успяхме. тази карта, да. Интересно. Не, хвалят се. Бате, в такъв филм може да се набием само ние и въвличаме хора покрай нас. Моля? Верне ми много. Къде го видях? Не е по-добре да не бягам. Да. Бягат. Кой полиция? Давай, долу. Давай. Документ. Чакайте, че... Да, сега ще ви дадем всичко, чакайте, да. Ще ви помогна да гасите. Да, разбира се, да. Не, личната карта си прибърна. Заради Петрохален, бе, то тук май сме на Петрохален. Ние сме близо до Това е Петрохален. заради граничната зона с Сърбия. Толкова ли сме близко? Близо сме. Тук явно мигрантите минат. Обаче забелязахте ли ключовата фраза? Ние сме българи. Май трябваше. Да. Лягаме, какво да правим? Току-що гранична полиция ни натръшка на земята. Полице. Добре, че не бяхме. Да, добре, че не бягахме, човек. Ще бягаш до средата. Тръгнаха да бягат тук. Да, изкочиха ни от храстите. Леле, майко. Не знам какво се е хванало на видеото, ще го видим, Стелца обаче от нас. помолиха ни да изключим камерата в най-интересния момент. Но коя фраза ни спаси? Ние сме българи. Сега ако влезем в сградата и почнем да обикаляме, ще... Не. Не, смисъл, нищо ни казах хората. Не, човек, за първи път го имам на видео как дигаме ръце всичките, брат. За първи път дигаме ръце. What the fuck? Дани и Стефо няма да видят, предполагам, паранормалната стая точно днес, въпреки че те дойдоха специално до София. Дойдеме специално. Но ще дойдем отново. Ще тръскат пак. Ще полицията е в епизода, няма проблем. Ще я поканим. Абонирайте се за Омикрона Филмс. Абонирайте се за Омикрона Филмс. Бързо да се абонирате за Омикрона Филмс, че още по-интересни видеа ще идват. Да, следващия път кой ли ще ни натръшка на земята. Да, баси майката.